los microfones, que tú eres como Postaná vačeta sa jeba vo cekde. Jak lejte. Da, aj som nevidím čovek, aha. Da. Sa izlezne tieba majka tý kržov. Kržova je rád bebána. Namerich kak da snijem hora, šo tu se изнервих се много, защото Дарков не знаеше да едитва клиповете и кача на някакви глупави игри. Се изнервих. Просто много, много шибано. Сега чакам, ако някой знае какво е, как се играе, нали, това Roblox. Roblox е игра, в която има някакви игри, което аз лънч игра Work at the Blitz Place и ще работим в Delivery Pickup Station. Значи тука, ай, идва пица май, бе. Не. Глуповица. Човек ми се тъпи, човек. Аре, доставете, направете пица и доставете, бе, умните. Сега чакаме да ни доставят пица и ние ще го заведеме до някакви къща съм. Ама не, тая тъпа и не вижда. Тиеме, видиме тия, що не попрят тия, бе, тия. Абе, има умните. Първото тъпанар седи тук. Почна май да готви или не знам. Аре, дайте някаква пица, бе, глупави ли сте. Деги, бе, нищо няма тук. Дали върми, къде не знам как спише да ми оставя пицата. Ама тия са глупави хора, ще позирам клипа. Не, няма позирам, защото май от вас... Я, чакай да дадам пица. Защото май от вас прецак клипа, като ударих пауза. Тия са тъпи човек, колко време ще ги чакам аз тия. Колеги. Ей, тъпанар, свързали ще ме пусти. Хора. Гледайте какви са шивани тия, бе. Пица! Хора, пица! Има пица! Отиваме все едно да доставим пицата. Така, взимаме една класа. Yes! Yes! Еди пица. Така. Ако дадете ли, че има малко скон на играта? А, фак. What the fuck, е, бати, колата има то. Чакай, къде е все едно, бе? Това се бе... Давай, мършо тука, бе, по-твакам. Гледай какво са тъпи. Те не са ботове, ама аз, защото са тъпи и не знам как да се игра. Така, ако накъм кое сме C1, добре, сега ще намерим C1. Ще им доставим това. Пицата, я е тук C3, ето го C1, тук е C1. Така, за отидем да им доставим пица на тия. Охо-хо-хо-хо, браво, значи гледайте какви дверо сме. Са там сигурно ще има още пици. Затова... Oh no, bitch! Oh no, get the fuck away! That's motherfucking... Не бе, не бе, гей бе! Оле се качва тоя трошик, бе! Бей от тук с тоя... Става лада му мревата. Стоп, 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 давай, давай! Влез ми! Ааа, ти куче мръсно, аха! Връщай се, бе, не ме хуиш. Не бе, разбрах бе, да ти пикам на фрейли или си къв си там. Ще ходим пеша, няма да ходим да взимам тази кола.
Аз сега ти имаме там, уаааа, каква къща има тоя... Триетажна. Ух, а моята къща е... Ето е тази. Аз моята къща съм забрал къде ми е нещо. Чакай, ние са откъде минахме, ми ни бехме от тази улица, май. Я, нека ви прати покана, аз не видех, е. Добре, бе, искам да се прибера на работа, за вим, има пица, ама да пойдем да достанем, бе. Нашата мама. Тук има някаква кола, че я знаем. А не, ние сме тука вече. О, какво ме съм въргалиш, какво смеш, аз съм мама скали. Ама не, не се въргали, не се въргали. Викаме. Какво е това черното? Това е изпражнение. Имаме ли пица? Не! А, пица! А, кефа пица! Ама чакай, бринг тук аз бе едно. Добре, отиваме да оставим тази пица. Чакай. Добре. Отиваме до B1 и това ще е последната пица. Мисля, това ще бъде от края на клипа, защото после малко трудно ще ги едит на клиповете. Е, после трябва да ги стрия, защото този талет не е мой. Майката кържа врати. Сори хора, че псувам, съм много нервен са. Понеже клиповете са ебани от всекъде. Шибани. Сори, че псувам, просто много съм се изнервил. Даже ще добавя цензори даже. Къде бехме до бедно? Добре. Аре ставай, бе. Така. Добре, айде оставихме ти това. Пицата, сега се прибираме и там ще спръшваме клипа. А даже ако има са още една пица, ще доставим и нея. Аре бе! Има пица, има не знам си какво. Ето колко пица, колко неща. Значи взимам това всичкото, доставям го и край. Това ще бъде мен, като свършим тия мъпости тук. Чекай, ние нямаме ли камионче тук да се вземе? Не, не едно камион... А, бе, бокуци, що няма камионче тук? Какво става? Стига. Какво става тук, като много тенкс? С1, къде беше това? Са трябва да си пак С1. А, С1 май беше. Ето от С1. Ето е колата, между другото. Аре, сега да оставяме пицата. B1. B5, аре. B1 и после B5. Що после тъмън ни е близко. А B5 е тука веха тия B1 тия май. Май е тука веха. Ето го бедно, ние сме до него. Аре бе! Той става много дълго. Така, B1, сега отиваме на B5, после и A1 и прекъчваме този път. Така, аре взимай колата. Така, B5. Сега отиваме на едно и приключваме клипа. А това също имаше готина къща. Ама не, не. Не, не спиме толкова. Ебе, тука ли да? Чакай,
Чакай, виж, що не ми даде излезам от колата, да. О, you're not break, охо! Сега, тъмън сме в почивка, сега се прибираме от домица. Я хората ще отмемерси, че гледах този клип, ще се видим следващия път. И да.